Атанасилков на родителите деца го запознаха с искането си за откриването на институт по криминология. Семействата на загиналите деца настояват за по-бързи дела с по-тежки наказания. Майката на 14-годишния Филип, който беше прегазан на пешеходна пътека в центъра на столицата, иска доживотен затвор за подсъдимия Петър Тодоров. След като винаги казват в съда, че съжаляват, вие знаете колко случаи такива има, но те съжаляват единствено и само заради това, което ги очаква, но не и заради това, което са извършили. Нека излизат и казват как не е редно да правят това, не е редно да шофират под въздействие на алкохол, на наркотици. Съдебното заседание по делото за смъртта на момчето и днес мина с малко разпитани свидетели. 11 не се явиха. Ще затвориме входа на парламента и няма да допуснем и никой на работа, а много малко е въпрос на време да има саморазправа с съдии, прокурори, заради това безумие, което се случва. 4 от неявилите си свидетели следващия път ще влязат в съдебната зала принудително, реши съдът. На други двама наложи глоба по 200 лева. Делото ще продължи след месец. За BTV новините, Канна Рачева. От 1 януари 2023 година до момента 41 водачи са заловени да карат със скорост много по-висока от ограничението от 90 до 160 км над допустимото, сочат данни на пътната полиция. МВР разпространи кадри на нарушенията и уточни, голяма част от тях са на Софийското околовръстно и по пътищата в Ловеч. Виждате на кадрите, шофьорите са заснети да се движат със скорост от 210 до 240 км в час. В един от случаите мъж е минал 3 пъти по столичното околовръстно с скорост от над 200 км при ограничение 80. 25 са си заплатили наложените глоби. Те са от 2000 до 3300 лева. Остава само 3, на които все още не сме ги установили къде живеят. Знаем къде живеят, но не ги намираме на адрес. Най-много са на околовръстния път и на територията на Ловеч. Тези водачи, които издирваме, те са в Благоевград, София и Добрич. Кола се вряза в трамвайна спирка в София. Инцидентът стана в час пик на кръстовището на булевардите България и Гешов. Докато колите са в колона и изчакват зелена светлина, на камерата се вижда как колата се забива в спирката на трамвая. За щастие няма пострадали хора. След инцидента екипите по аварийна поддръжка започнаха работа по отстраняването на последствията. В Шумен разбиха печатница за фалшиви банкноти от 50 лева и 500 евро. При спецакцията са задържани двама мъже, които вече имат присъди за други престъпления. По случая служители на Главна дирекция борба с организираната престъпност работят повече от година. Единият задържан под стража е създавал фалшивите банкноти, а другият, който е с мярка домашен арест, отговаря за разпространението им. От прокуратурата обясниха, че фалшивите